Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството. Отчет за дейността на Общинският кризисен щаб направи кметът Димитър Бръчков. Стана ясно, че са проведени 4 заседания, на които са взети решения за ограничителните мерки, тяхното изпълнение и съгласуване, основно касаещи публичните места и ромските квартали на града, в които продължават да дежурят патрули на общинската охрана и полицията. Сред решенията е затварянето на зеленчуковия пазар в дните сряда и събота, както и по-честата дезинфекция на обекта. Такава вече е извършена в града и големите села. Предложен е и пакет от социално-икономически мерки, който днес гласува в общинските съветници, а то е до 30 юни да се отложи ползването на отстъпката от 5% за заплащането на пълният размер на местните данъци и такси. Патентният данък да се преизчисли в посока намаляване за периода на кризата. Дължимите найми от ползвателите на общински обекти за април, май и юни да се плащат до 2 месеца по-късно от датата, а неработещите ще бъдат освободени от найми. Няма да се дължат месечни такси за детските градини, ВИК няма да спира принудително водата на длъжниците. Домашният социален патронаж доставя храна на над 350 нуждаещи се в еднократни съдове. Отменя се синята зона до края на извънредното положение. По предложение на БСП тук беше направено допълнение да се удължат сроковете на абонаментите за синя зона с периода на извънредното положение, което също беше прието при гласуване. По предложение на ВМРО ще бъде изготвен график за по-честа дезинфекция в града и големите села. Пакетът от икономически мерки остава отворен за допълнение в зависимост от динамиката на обстановката. Кметът Димитър Бръчков ще отправи и питане до и Благоевград относно работата на детската млечна кухня. Нещото обаче, за което няма да отстъпим, това е безплатна детска кухня по време на извънредното положение. Защото направихме справка и господин кмете, има много общини, в които детската кухня работи. Така че ви предлагам със съдействието на РЗИ наистина веднага по възможност да започнем да помагаме на тези деца. Те не са много, те са 180. Искам само да допълня това предложение, за да няма струпване при получаването. Ако решим да се получава, може ние като доброволци, казвам ние, защото и аз съм включена, благодарим, да разнасяме тези храни. Млечната кухня изцяло е затворена от целесъобразност, да се намали риска при майки, при малки деца, от това струпване, което се получава в един определен момент. Да, организационно може да се направи, но смятам, че е необходима една задължителна консултация в РЗИ. Ако не ме лъжи, на територията на областта, само една млечна кухня работи. Така че моят ангажимент е да направя едно питане от името на щаба до РЗИ. Идеята е много добра, просто дали не рискуваме прекалено много в тази създала се ситуация. Не беше прието днес на заседанието предложението на ВМРО за връщането на старите данъчни ставки от 2019 година. По думите на председателя на бюджетната комисия Янко Стоянов, едно такова решение би било незаконосъобразно, след като бюджетът вече е прият и е в процес на изпълнение. Не се прие предложението на ВМРО за закупуване с общински средства на 1000 хранителни пакети за хора, освободени от работа, всеки на стойност 50 лева и съдържащ основни хранителни продукти. Не считам, че 50 000 лева тежат чак толкова много на бюджета на община Петрич. Както съм записал дори в самото предложение, това е около 1% от капиталовите разходи. 50 000 лева обаче, при положение, че по този начин ще се ползват отстъпки за закупуването на тези хранителни продукти, всъщност са много средства за закупуването, с които може да се закупуват много хранителни продукти. И можем, колеги, всички с едно решение днес да представим община Петрич като една от най-социалните в цяла България, можем да бъдем за пример на страната ни. Стана ясно, че не е възможно да се пише до Министерския съвет, чието постановление община Петрич е получила средства за Долно-Рибнишка река и това беше оттеглено от вносителите. Не беше прието също общинският пазар да работи в дните сряда и събота заради струпването на повече хора. Тук кметът Бръчков посочи, че Петрич е една от малкото и единствена в областта, която е оставила пазарът да работи в тази ситуация, след разговори с Министерство на здравеопазването и писма до Сдружението на общините. Също така, община Петрич е одобрена по проект за надграждане на услуга домашен социален патронаж. Това, което ще стартираме на първи следващия месец, а до тогава имаме задачата да наберем, да сложим критерии, още 180 до 200 човека, които ще патронираме над тези 370. В
Това е компонент 3 от оперативна програма «Човешки ресурси». Освен това, ще бъдат набрани 40 човека на по 4 часа, които ще бъдат разположени на територията на цялата община, които именно да подпомогнат тези патронирани с лекарства, с допълнителен вид услуги, с каквото е необходимо като искане от тяхна страна. С решение от сесията днес, работещите в звено синя зона бяха прехвърлени във вътрешна сигурност до края на извънредното положение. Съветниците решиха още общината да направи искане до държавата за промяна на собствеността на републиканска отсечка от 2100 метра от публична държавна в публична общинска собственост. Това е път в землището на село Марикостиново, за който единствено в Петричко се дължат тол такси. Сега общината прави опит това да отпадне. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството.